Ако имаш телефон, интернет и 1 час свободен на ден, нищо не те спира да изкарваш 300 лева дневно. И не говоря за някакви съмнителни схеми или бързи пари. Говоря за създаването на дигитален продукт. Нещо, което създаваш веднъж и го продаваш много пъти. Ако останеш до края на това видео, ще разбереш как точно да изкарваш 300 лева дневно и ще ти подаря безплатно обучение за продажбата на дигитални продукти. Първо ти трябва дигитален продукт. Според цената на твой дигитален продукт трябва да го продадеш определен брой пъти. Нека ти покажа. Ако цената на твой продукт е 300 лева, трябва да го продадеш един път. Ако цената е 150 лева, трябва да го продадеш 2 пъти. Ако цената ти е 50 лева, трябва да го продадеш 6 пъти. И ако цената е 15 лева, трябва да го продадеш 20 пъти. Така че вземи цената на твой продукт и пресметни колко продукта е нужно да продадеш, за да достигнеш до 300 лева дневно. Сега ще покажа колко точно маркетинг ти е нужен, за да достигнеш до тези продажби. Да вземем за пример продукта, който е 15 лева. За да може да направим 300 лева печалба на ден, ние трябва да продадем 20 продукта. Колко гледания са ни нужни в социалните мрежи, за да продадем 20 продукта? При 1 милион гледания в социалните мрежи, ние достигаме 1000 влизания в уебсайта. Това е 0,1%. След това, 1000 влизания в уебсайта се равнява на 50 до 100 продажби, което е 5 или 10%. Това означава, че на теб ти трябват 6 милиона гледания месечно, което са 6000 влизания в уебсайта, което е 600 продажби на месец, което е 9000 лева на месец или 300 лева дневно. Но тук говорим, че твой продукт ще бъде 15 лева и ти трябва да направиш 20 продажби. В друг случай, ако нашия продукт струва 50 лева, това означава, че трябва да направим 1 милион и 800 хиляди гледания, което ще ни докара 1800 влизания в сайта, от които ще имаме 180 продажби на месец и оттам 9000 лева на месец или 300 лева дневно. Тези статистики ще ти помогнат да изкараш 300 лева дневно на база колко гледания правиш. Има и други неща, от които зависи дали ще имаш толкова продажби. На първо място е важно да знаеш, че нишовия контент прави повече продажби. Например, ако аз искам да привлека клиенти в бизнес нишата, аз трябва да говоря само за бизнес, без мотивация, без личностно развитие и така нататък. Тоест, ако ти си в фитнес нишата и правиш мотивационни клипчета, е много по-трудно да се намериш клиенти, отколкото клипове, в които даваш стойностна информация за това как хората да се променят. Затова колкото повече нишов е твоя контент, толкова повече клиенти ще имаш. Тези резултати могат да се постигнат и с повече профили в социалните мрежи. Ако ти не показваш лицето си и имаш дигитален продукт, много лесно можеш да създадеш 3-4 профила, с които да правиш 2 милиона гледания месечно или 5 профила, с които да правиш по 1 милион месечно. По този начин ще можеш да се развиеш в тази сфера, като създаваш различните профили, защото така ще си удвоиш и дори оттроиш гледанията. Проблемът е, че трябва да правиш оригинално съдържание за всеки профил, което може да ти отнема много време. Другия вариант е да продаваш повече продукти на твоите клиенти. Има два начина да го направиш. Да създадеш няколко продукта, които са в твоя уебсайт и когато хората влязат в него, да си купат повече продукти и така ти да правиш повече пари на всеки нов клиент. А другия вариант е да продаваш повече продукти на хора, които са си купили вече от теб. Това се прави чрез имейл маркетинг. Изпращаш имейл кампании към хора, които са си купили от теб с отстъпки, промоции, нови продукти и така стимулираш повече продажби от твоите текущи клиенти. Ето кой е последният начин, с който да изкараш 300 лева дневно. Тук ти трябва да създадеш премиум продукт, който е по-скъп от обичайното. Този продукт не трябва да ти коства пари, а само време, енергия и опит. Ако цената на продукта ти е 300 лева или 500 лева, ти месечно можеш да правиш между 9 и 15 хиляди лева. За да продаваш по-скъпи продукти на цена от 500, 1000 и така нататък, ти ще трябва да имаш много нишов контент и ще трябва да си по-добър в тази сфера. Този тип продукти са само за хора, които са станали професионалисти в дадената сфера. Така че бъди сигурен, че наистина можеш да помогнеш на хората, когато предлагаш такъв продукт. Сега, как да направиш 1 милион гледания в социалните мрежи? Трябва да знаеш, че всяка аудитория си има любима социална мрежа. Например, ако искаш да таргетираш хора в бизнес нишата, трябва да използваш YouTube и Instagram. Ако решиш да продаваш продукти, които са за здравето, може да използваш Facebook, защото там аудиторията е по-възрастна. Въпреки това, трябва да използваш всички социални мрежи, за да можеш да имаш повече гледания и така да достигнеш до повече резултати. За да достигнеш до 1 милион гледания, трябва да имаш или viral видеа, които са направили много гледания, защото алгоритъмът ги е харесал, или такива, които постоянно ти правят гледания. Например, 10 видеоклипа по 100 000 гледания. Аз лично съм генерирал 65 милиона гледания за една година чрез TikTok.
Когато развиваш социалните си мрежи, ще забележиш и друг проблем. Че когато качваш нишово съдържание, ще правиш по-малко гледане, защото има много по-малко хора в тази определена ниша. И за да можеш да достигнеш до толкова много гледане в социалните мрежи, ще трябва да имаш няколко профила, които да качват подобно съдържание. И така всички заедно ще генерират тези гледания. Ако искаш да се развиеш повече и да достигнеш над 300 лева на ден, трябва да започнеш да използваш платени реклами. Преди да го направиш, трябва да си използвал максимума от органичния трафик и след това да наливаш пари в рекламите. Под това видео може да намериш линк с безплатното обучение за продажба на дигитални продукти. В него ще научиш как да стартираш и ще разбереш как съм успял да достигна моите резултати. Благодаря, че изгледа видеото до края. Абонирай се, ако искаш да получаваш още стойностно съдържание, сподели го с приятел и ще се видим в следващото.